Така изглежда маршрутът Коме-Мине. А ето това е Божидар Антонов. Той ще опита да измине разстоянието от 600 км по билото на Стара планина за рекордно кратко време. Божо, днес е 7 август, 3 дни преди Коме-Мине. Как се чувстваш? Ентусиазиран. Това е 7-ми опит, така ли? Да. И какъв е резултата? Много на малко за Коме-Мине. 6-1 ли е? Да. Чувстваш ли се подготвен? Твърдо не. Тази година може би съм в най-лоша форма, физически. Но мисля, че пак мога да го свалим, да направим ново най-добро време по трасето. Значи си оптимистично настроен и вярваш, че въпреки, че не си в добра форма, можеш да подобриш рекорда. Те надеждите крепят човека. Доколкото разбирам, идеята е да направим този проект и да оставим минимален отпечатък върху природата. Да, ние сме любители, в крайна сметка, и го правим най-вече за удоволствие. Нямаме нужда от някакви големи екипи, които допълнително да натоварват планината. Да, аз харесвам тази гледна точка да човек, когато има амбиция, това не означава, че природата трябва да плати цената за постигането на някоя мечта. Въпреки, че съм част от екипа ти, аз все още не знам колко души тръгваме. Значи, доколкото знам, една кола използваме. Това е условието. Ти и Боби Димитров. Това е. Значи сме двама човека, които ще ти помагаме. Основно, разбира се, ще има приятели, които след Ботев някъде, лека по лека, който желае, може да заповяда. Да, за пейсъри най-вече става въпрос, за компания и ако имаме нужда от и основно за трасето, защото в последната част от прехода, там съответно най-малко съм стигал до там и най-малко ми е познато. Маркировката е много слаба на место, дори изчезва напълно. Да, това е интересна тема. Ти, доколкото знам, често обичаш да се губиш. Особено на Коме-Мине, да. Ще се изгубиш ли тази година? 100%. Как го правиш? Каква е диетата ти? Взимаш ли хранителни добавки? Какво ти помага? Аз съм твърдо против абсолютно всякакъв такъв допълнителен начин на набавяне на нужните ни вещества. Те са напълно достатъчни от една хубава пълноценна храна и просто искам със своя пример да докажа, че мога да правиш доста сериозни неща. Може да не си най-високо ниво, но доста така прилично да се представяш. Абсолютно и само с чиста храна, без абсолютно никакви добавки. Но пък и това не е най-важното винаги. Волята му те изкара от много трудни моменти. Но пък и не трябва да се натискаме много, когато ни е много гадно. Аз съм против бедстването по състезания. Това е нещо, което не харесвам и не правя просто. Като ми е много гадно, спирам. Като ми е трудно, продължавам, но като ми е гадно, спирам. Добре, и аз изгарам от любопитство да знам, да ми кажеш някакви цифри. Има ли нещо, към което се стремиш? Аз се стремя под 4 дни да го направя. Знам, че е във възможностите ми, просто не знам кога ще се случи. Но съм сигурен, че ще го направя. И няма да спирам, докато не го направя. Имам един въпрос, който е най-важният за мен и го оставих за накрая. Аз имам щастието да бъда част от твоя екип и да помогна с каквото мога и да се постарая да направя филм, с който да запомним това приключение. Но въпросът ми е, трябва ли да си взема бански? Абсолютно задължително. Без бански по-добре не тръгвай. Мислиш, че ще ми трябва, така ли? Със сигурност, да. Надявам се, ще си го взема. Надявам се да не съм го носил на празно. В крайна сметка не е нужно море да се изкъпем някъде, така че
looking from my side or from your side? Should it be? Oh yeah, this is fine. The first one is fine. No, hold on. I'm confused now. Let me see. Yes. The first one is fine. 4 месеца преди Хонемине купата е готова и аз искрено се надявам това да е добър знак. Така добре ли? Е много на такова, бе. Боби я залепи. На криво ли? Не, има балонче. Штрак. Не. Тук опира. Аре, момчета, ходим на море. Аз като видях, че са такива, няма значение, важното е да има. Пристигнахме в Хижаком. И нищо не се вижда, не мога Ти не знаеш да къде да тръгнеш. в коя посока, да. Фарах там една пътека и вървя и стигнах до браздата границата. там, където да, едно време ми било. Към майко. Чак пък толкова да се объркам. А, сега Хванал си пак обратно. маршрута в другата посока, Другата посока, към да. Испания. Да. По дългата част. Още от тук, от началото до края, всеки ден имаше губения. Понякога много така сериозни, по някой път просто за 5-10 минути нещо се оправихме. Какво означава сериозно губене? Кое ти е най-тежкото сериозно губене? Няколко часа, смисъл, фащаш съвсем друг ръкав, примерно, на планината и просто трябва да се връщаш. Особено кофти, като има и денивилация, примерно пускаш на някъде. После това пак докато се качи, много сили отнема мотивацията, да не говорим колко ти нарушава. Остават 15 часа горе-долу до старт. Примерно. Колко е старта, значи? Не знам колко е старта. Сега е 3. Утре сутринта 7-8. 16 часа. Поне ще се надявам се да се наспиме добре тази вечер. За разлика от предните опити, да. Най-хубавите домати в света. Български розови домати. Започваме атаката на Връхком. Каква? Не говори на теб. Аз много се чудих за тая маре. Това са пръстци. Трябва да си имаш някой, което да ти докара. Значи от Връхком виждам София. И това там е София. Интересно ми е, защо от София никога не съм виждал Връхком. И това закрепене на телефона продължава вече 12 минути. Значи, един мъдър човек е казал, че трябва да има баланс. Баланс в живота и търпение. Къде знаме тук?
Сега баш на снимката знамето е пред лицето ми, сигурен съм. Боже, понеже знам, че тръгваш без карта, аз се постарах и съм ти направил една карта. Ето. Чудесно. Ще ориентираш, нали? Тази година май няма да се губим. Не. Идеално. По-простено не можах да измисля. Съм сигурен, че няма да се изгубиш. Тук си ти е описанието на сценария, да знаеш какво да правиш. Така е. Моля да... Кога ще финишира? Моля да видя. Стъпка, отваряш страница глава по глава, не можеш да прескачаш. Еми... Ще слушаме режисьорчето. Да. Сърце. Екшън, камера, втори дубъл, дуваме парашутки. Абе, ще ставате ли вие, бе? Добри труд. А не, бе. Абе, гушкахте ли се? О, направо се отбяхме. Изпоти тук цяла нощ, не мога да спа от него, от гушкане, ласки, Не бойте. обгрижване. Каквото се случва на ком, остава на ком. Най-важното, заради какво си измиеш? Носи с мене постоянно. Защо? Защото ти става гадно на устата след толкова много километри и толкова много храна. И спираш да си измиеш зъбите. Мяре, аз тръгвам! Големия момент настъпи, как се чувстваш? Вчера бях по-ентусиазиран. Тази сутрин не чак толкова. Не бой се, ентусиазма ще върви само надолу. Мяре, чака ни един хубав ден. Не знам докъде ще стигнат, ама се надявам да си стигнат и двата до крайната точка. Дай Боже, това и да стане. Има ли обратно броене? 9, 8, Ясно да видим час. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Точно 7:30! Половина! Давай! Давай, Боже! И така, Божо отпраши към своето приключение, а ние с Боби заслизахме към колата и веднага се взехме с важни задачки, като това да събираме отпадъци и печати. Благодаря. Това е улова на слизане от ком. Мисля, че е повече от килограм. Да видим колко ще съберем до последния ден. Обратно на Хижиком сме и потегляме към Гара Лакатник. гара Лакатник. Божо трябва вече да е минал Петрохан.
Стартът беше в 7:30. В 11:08 сме на гара Лакатник. За щастие, Божо не ни е изпреварил. Ой, какво правиш? Бай тук гледам едни кращите. Спознах го, бе, отидох да си взема едно кафе. Ей, Боже, извинявай, отидох да си взема едно кафе. И ти изпуснах. Случва се, Марко. Как беше до сега? Горе беше супер приятно като температури по билото. Обаче си беше с роса и се намокрих много. Още от ком нататък до малко преди пускането вече към пробойница почнаха леко да поизсъхват. Не знам дано да няма някакви. Ето тук. Ще си пристигнал 11:45. Да, ще пълним ли? На пускането от пробойница намерих някаква екипировка. Пуснете някой да Ти пък събираш. Път намериш. Тия мартонки, като се качите горе в селото, ги оставете на слънце да изсъхнат. После ще ги сложим тях в мака. Границата я прибираме. Ще ходя лека по лека. Не, също ли бяхме тук? Ние сме тук. Давай, Бошка! О, ти мириш обувките, затова и държи така. Очакваме го в село Лакатник. Боже, мръзна ми да ме изненадваш. Що така? Винаги те очакваме по-късно. Джапанките къде са ми? Айде. Обувките ще ги сменяш ли? Да. Добре, да идват. Сега пак ще ходя си измия краката, да ми напомните си да сложа пудрата. Колко е часа? 12:43. Някакви провери. После от Витиня до Рабаконак дали ви е бързо на вас? Мисля, после. Витиня работа. Знаеш. Да. Добре. Ако има възможност, там пак ще бягам без само с бутилка. И на Рабаконак ще си взема нещата. Кажи ми колко време имаш до Витиня? Може би чакам 8 ще съм там. Може и по-късно малко. В момента сме 12. Към 8. Колко Не, километра сега са един. горе-долу? Сега един. Сега един. 50 км са и те са най-шибаните километри. Мен тук ми е най-тегаво винаги. GPS-а? Не искаш ли? Още Не. рано. И са... Да пробвам без. Ще пробвам без GPS. Не обичам така. И аз не обичам това. Попробвай, може па някоя година да се получи. Да. Млад си още колко опита ще имаш. Аз до 55 смятам се вземам активно. Едва малко ще намаля темпото. Добре. Да, има време. До тогава ще научиш. Трябва да научи трасето. Добре, как се нарече симбиозата между растителния и животинския свят? Сърма? Другото, тате, бременна съм. Евалата, доволен съм. Най-накрая от тебе ще излезе човек. Чувствам се наспан. Не знам как ще съм после, ама има някаква вероятност от кашана да си цъкам нагоре. И то. Нека за този момент всичко е Добре, бе. тоти-фрути. Леко усещам тук нещо, ама дано се размине. Това ще го нафърлям с пудра. Аз имам и стари Имаше проблеми. старе, да. Бая... Красив педикюр. Това черното боле ли? Мога да не го зумваш това. Тук не мога да разбера защо глед какво е. Цялото прах, откъде е прах вътре.
Ето по. Боже, това е от камъните, бе, човек. Значи след колко време ще се видим? О, чак имате време да почиете. Сега до вечерта, до... По-рано от 8 съм, нямам да съм там. Ние ще отиваме до София и вземем някакви работи, където сме ги забравили. Такова. Вземете магданос, копър, някоя пресна връзка. Добре. Ще стане тежка ранска. Аз днеска и трябва да се пазя за втория ден, защото втория ден е най-тегъв. От Кашана до Ботев е играта. Дали да си взема дълъг ръкав? Ами ако имаш светло, взимай. Да не те гори. Ама и такова нещо. Нещо, да. Да мога да диша. Капка нещо нямаш ли? Нямам. Искаш ли ти да моята? Не. Аз имам две. Много е силно слънцето. Това шапка ми ще. Виж е така. Като моята, да, идиотката, ма по-голяма. Не съм ми носил пране. Идеално и Супер. врата ще ти пази. Защото изгориш Да ли... минеш поне обяд да минеш с нея. Да не сложиш пудра на краставицата. И сол на краката. И само на краката. Това ще е много груба грешка. Ще се чуе. Вземи си енергийния гел. Айде. Мерси. Чао. Чао. Скоро до 12 викате пепетарите. Да фърляме боба и гъбите. Добре. Така изглежда прохода Витиня. Отиваме място. Мислихме тук да правим пункт, но ще продължим 200 метра по-напред. Само ще го маркираме. Защо се на нас, бе? Ма пива ли, бе? Защо се на нас, бе? На Витиня сме. 8:38. Почти 9 часа вечерта е. Това са... Тръгна в 7:30, 8:30, 9. 13 часа и половина след старта и го очакваме всеки момент да дойде на Витиня. Тук на Витиня участъкът е много неприятен. Има около 300 метра, които трябва да се минат по асфалт. И са тир след тир. Не знам аз ли съм бавен или... Божо пристига на Витиня в 9:20. Само две лутания, такива малки. Малко проблеми имах с водата в един момент. Но като цяло имах усещането, че се движи добре. Обаче нещо много къснях. Пуста бобка. Айде, момент. Днес на Кашана На ще Кашана ще спиш. Да. Добре, на палатка или да пробваме хища? Пробвайте хижата. Добре. Ако може, може. Ако такова. И питай дали има душ. Трябва ми студена вода. Не ми трябва топла вода. Ако не, опъйте палатката, само ще да отте. търсиме вода някъде. Да Ще отте чувал и да, водичка малко да се поизмие и това е. Там мога ми направите малко елда. На Кашана. Да. Добре. Значи Елда и заедно с леща, ако има леща, мисля, че има. Да, искаш да ти свариме нещо подправки. Има едно бурканче с подправки, слагайте от него.
Не, аз просто, защото миналата година, ама не помня миналата година в колко тръгнахме, бях по светлото. На батерия. Бат Ваню каза... Какво каза? Вие в 5:30 сте тръгнали и си бил на залез. Не си по-различно от миналата година. В момента е 9 и... Чакай, миналата година сме тръгнали 5:30 сутринта ли бе? Да, Стига бе. да. Защо си мисля, че пак по същото време горе-долу? Ами няколко дена по-рано тръгвате миналата година. Аз ви гледах сега постовете. Видя ли маркировката къде се остава на тъмно? Тъмно, аз нямах светлина. И тия безумни нямаха край, тия пъти ще много го мразя този участък. Моркаш. Марта искаше да тръгна към тебе, Чакаме Божо на Рабаконак. Колкото разбрах, се движи час и 20 минути след рекорда, но не разбрах след кой рекорд. Неговия си миналогодишния или рекорда на трасето. А ето го идва. Няма да му казваме, че изостава. Да не го демотивираме. Ето го е! Юху! Нашето момче! Таран! Има ли нещо се заде отделце някакви? За да може да носи възможно най-малко вода, нека да тръгне само с една бутилка от чардак, от Рабаконак. Добре. И оттам има две възможности. Първата е вие го посрещате. И така че ако нещо се случи, да вие закъснете, той в тази точка има на две места вода. Ето това, което се пускаше. Тук май. Хайде. Чуете да почивате там. Може да сготвите там, да такова и лягайте. Аз ще сготвя и ще чакам, не бой се. Добре, айде леко. Айде Божо, давай, ти си! Викаш всички спът, е нормално, да. Що? Кой вълно? Па искахме да преспиме, ама... Да не се ядоса, че толкова я будиме рано. Може и да се поразсърди, ама. Вика, тя работи хища, ама не е стегнат. То няма прозорци, няма нищо. Марти, залагам на твоя чар. Поне има вода. Еми, това е положението. Два 36, Божо пристига. Хижа кашан. Или по-късно? Аз мислих, че... По 2,36. Не, вкусно ли? Вие какво става? Мале, каква богина? В 3 часа Божо ляга да спи. Заръча да го събуди в 6. 24, аз викам. 6 без 2 минути. Изкривих се в тази кола. Сеща се. It's 600 hours. Отивам да ги будя. Божо, остави да тичаш. Ей, Боже. Стига спава. Кой лук тича в това време? Ой, Виж по-хубаво време си. То топло човек. Малко тича, бе. Как да знаеш, че има такива хора? Тия не са уред. Айде, че се успах вместо 6 в 8 те буда. Не бе, шегувам се. Знам аз, че се шегуваш, Марти. Предупреден.
Седи ли с камерата? Его. Как? Трябва да се покаже. Аре, ние тебе чакаме да се събудиш, Да, се. да заснемеш нашето събуждане. Ти изглежда естествено. Тревата суха ли е? Не, мокра. Ще изсушиме, Боже. Ти само стай. Дай тая елда, ако Има, да. ще довършам. Закуска в леглото. Закусва с вечерята. Времето е спокойно, обещава. Трябваше ли да е изгряло нещо до сега, бе? Изгряло е, обаче сме в дупка. Изгряло е в Бургас. Нещо приготвил ли? Мейн клин от... Ти е мръснете. ако може чист. Е, чисти няма вече. Поне да е суха, ако не е чисто. Не бях виждал такова нещо. Борим се с всеки средства за сухи крака. Телефона си го взе, нали? Да. Айде. Мана е замръзнал. Айде, забавлявай се, ще се видим после. Любимото ми. Като ги видях. След Бозлоди. В момента Божо се пържи нагоре по баирите. И знаете ли какво мислим ние по въпроса? На здраве, колега. Ей, тежко е да си съпорт. Особено като си на кашана. Да. Тежко е. С чай, кафе. Всичко е добре. Много е добре. Да спиш навънка. И какво да ви правя, да сте викнали по-силно. Чаката не заспава. Ама тъкмо съм заспала, защото гледах. Значи дошли сте след 12 часа. И тъкмо съм заспала. Това, което до тази сутрин не знаехме, е, че през 2017 хижа Кашана претърпява пожар. Това, което остава от хижата, са само стените. В момента тече ремонт и хижата вече има чисто нов покрив. Хубаво е да знаете, че въпреки, че хижата към днешна дата не функционира, има места за настаняване. И тези места са две бунгала. Това е едното, а това е другото. Не знам защо ги наричат бунгала, това са си къщи и условията вътре са много добри, чисто е и има топла вода. Освен, че мястото тук е прекрасно и много спокойно, отсядайки в някои от бунгалата, всъщност подкрепяте ремонта на хижа Кашана. Беше ми приятно. Довиждане. Извинявайте. Благодаря за гостоприемството. Леля Данче ни изпрати, беше много гостоприемна. А Боби и аз подтегляме в 10 без 15. Нагоре по най-високата билна част и после продължава по билата надясно. Скрива се зад облаците и ние го виждаме на 5 метра.
кой да се качи на Ботев. Кой ще е на партизанска, не чух? Иля. Илян, да, добре. Да, той после предава на Никола, Никола продава на Чачето, после има между Котел и Върбишки, той е леко там. То половината от тези 24 км са излизането от Плово, от Котел едно поле, знаеш го там. Да. Абе, Така че няма нужда. ти какво имаш предвид, няма кой да излезе на Ботев? Аз не го виждам като нещо значимо, защото той там има всичко на Ботев. И вода, и храна, освен човек, който си говори, ама... Той, честно казвам, не знам дали има смисъл изобщо, защото той миналата година Ботев го мина като малка гара изобщо. Малка стъпка за Божо, голяма стъпка за Комемине. Все още сме на Беклемето. От Божо няма и следа. 3 часа след обяд. Тръгна в 6 сутринта. Това са, не знам, мисля 9 часа. Сам самичък е. Viva.com ще предаде за обаждането ви. The subscriber will be notified about your call. Ето го. На километър от Беклемето, 4,40. Това няма да си GPS. Мале. Какво става, Боже? Какво става, чо? Жанен съм. Защо забай толкова? Защото е тегаво. Искаш малко леда на водата, така. Да. Искаш да сложим още малко лед. Само опни ноги. Не носи половин кило бокулци с него. Трябва да има един дълъг кабел. Не ги фърлям, да. Те достатъчно хора фърлят. Нямаше ли кофе някъде? С този кабел. Това ли? Да. Не, До Шипка, как предполагаш, че можеш да стигнеш? Час? Боже, има график. Ще трябва да го спазваш. Защо ми трябва? По-обратно. Не го знае. Че не е минало тук? Ти Ботев си към Тъжи, нали? Ехо, морето. Ботев към Тъжо. Да. Той ще тръгне паниците и ще тръгне от паниците нагоре да среща. По маркировката. GPS ще го вземеш ли? GPS. Да, ще играя без него пък.
партизанска песен. В 10 часа пристигаме с колата в хижа партизанска песен. Че хубава стая ни дадоха, само за нас. Същата стая 2 минути по-късно. Между другото, искам да номинирам хижарката от партизанска среща за най-печената хижарка, която някога съм виждал. Докато оправям файловете от деня, ще отида да направя 1000 снимки, за да ви зарадвам с 10 секунден таймлапс. В момента Божо е някъде на път към връх Ботев, а ние имаме голям проблем. Аз си прилетих Боба и бирата е толкова студена. Аз изгорях днеска и реших да си спържа с малко люто и Боба. Това е втория Боб, втората бира и очакваме Божо да дойде по-бързо. Но за сега целият тим се мъчи, както виждате. Хареса ли ви таймлапс? 4 сутринта е и в хижа славянска песен. Очакваме Божо. Партизанска песен. Аз какво казах? Славянска. Не беше ли така? Не, партизанска. Добре, където и да сме. Чакай. Добро утро, Божо. Ти май си имал по-тежка нощ и от моите. Как се? Цяла нощ съм с мокри крака, трябва да видим какво става. Добре. Значи сега ще се измия, тук имаше чешма отзад. Трябва да седна. Ела, не. Вътре имаш баня, всичко сме приготвили. Добре. Отивам да сипвам Боба да го топла. Направо ме е страх да погледна какво става долу. И то проблема е, че ей тук усещам нещо. Може да е лъжливо, може и да не е. Виждаш ли нещо? Май няма. Нямаш. Ох, супер. И сега ще ги такова. Ще хубаво. Повече не ми разрешава да тръгвам без GPS. Пак ли се губи? Не точно, но се чудех откъде е ли. Значи мислих си го с нощи. Колко е часа? Там имаш сапун 6:15. Боже, остави. Извиняй, Сега. Това е положението. Накичките се тук. Room service. Не спали си? Добър апетит. Вашето разположение. Що бе, видях тия маратонки. Направо. Ама поне сега ще се слухи обувки и ще го обера това. Ще се Викаш, време е да ги пробваш тия чисто нови обувки. Бошка, домакините те молят за един автограф. Заповедай. Не, ще. Тежка тази писалка. Мале, бата с този бот. Какъв азот излиза. Като каза това хартия. Туалетна ли?
Айде. Може потегля движето в 8 часа. Добре, съм ми праси идея. Искаш да видиш един впечатляващ старт. Не дай сега, какво да направиш? Айде! Айде, башка! Айде! Аре, ние бата, че... На 8 минути след Божо потегляме и ние. Сега е много напрегнато, защото имаме много малко време да стигнем до Шипка. Ние имаме да изминем 44 км, той има да измине 10. Той искаш ли си телефона? Не. Добре. Айде. Хайде. За успокоение на оператора ще му кажа, че следващите пунктове са с такава интензивност, с много километри и много по-малко време за изминяване от страна на Божо. Гади ми си. Така че ще има много натискане. Ще повърна. Искаш ли да спра? Не. Имам плик. Къде е? Споко. Не мога повече. С нощния боб. Напира. Минаваме покрай дома на хумора и забавата в Габрово. И етера. Ей, ще имаме ли време да минеме да удара един печат, че си нося книжката за 100 обекта? Сега ли? Сигурно се. Те ти обекти, някои от тях са голяма глупост. Например, зоологическата градина. Извиняй, туристически обект, ама какво общо има с България зоологическа? Значи слонове в клетка. И ще ме карат да ходя да гледам слонове в клетка. Викаш, друго си да отидеш на утричка и да видиш мечка. Някое диво прасе също мога да срещнеш. Особено ако си на дивото прасе. Натрявна. Дивото прасе е на орех на персенка. Да. Не е натрявна. Спрямо дизела имаме 7 часа и 35 минути аванс. Yes. А спрямо миналата година, неговото минаване, защото ти знаеш, че той миналата година беше много бърз до партизанска песен, имаме 1 час аванс. Тоест той е по-бърз 1 час спрямо миналата година. Супер! Супер! Си сигурен, че е тръгнал в 7:30, нали? Да, по снимките, по всичко е 7:30. Добре, айде. Айде! Yes, Божо! Още е малко рано да се радваме, но защото сме в критичната зона, не сме минали половината от трасето и остава най-трудната част за този ден, като след утре ще имаме много голямо натоварване, вече силите на Божо си започват да си така леко да се изчерпват, но се надяваме, че всичко ще е наред и че ще подобриме рекорда. Божо се задава на пункт Шипка. Часът е 9:53. Пункт Шипка.
Нашето момче идва. От тук нататък взимам само храна, вода, GPS и батерии. Никакви телефони, никакви нищо. Ако искаш. Моля се обадиш на Ванката да го питаш къде е средата на вторите 300. Добре. Да имаме някакъв маркер за... Там не искаш да почиваш малко повече? Не, просто знам докъде трябва да стигна днес. Ришки, където с тебе миналата година се натресохме. Там ли? Да, значи между Върбишки и Ришки с теб ще е Тошко Маджаров. И непременно там вземи GPS-а и идеята е като излезете от Ришкия на пътя, там на чешмата, дето с тебе се къпихме, да спиш. Странно. Ами навсякъде, където спираш, са се буви и веднага. Сега ще донесат и сушуар и като ги измиеш... Те имат график, сега ще изпратя новия график на това. Почивай си там и действай. Аз паля, каква почивка, бе, човек. Какво? Изчезвам, каква почивка, викам. Трябва да ходим на море, бе, Ванка. Еми, аре, морето чака. Ми чака. На пункт Бузлуджа сме. Очакваме Божо да дойде до 30 минути. Търкаме. Да, моля. Майче, Мартин съм. А само да те питам, Божо чесън яде ли? Да, много. Какъв е това английски номер, който не... Не, това е финландски. Добре. Айде звънкайте, ако има нещо. Добре, благодаря, чао. Айде. Накрая нарязваме и доматчето. Топваме го в елдичката и го оставяме да поври на слаб огън за около 5 минути. За салатката на копърчето му се откъсват само листенцата, без стъбълцата. В крайна сметка, гозбичката трябва да изглежда ето така. Добре, бе. Здрасти. Здрасти. Добре дошъл. Борис, Първото подкрепление вече дойде. Да не по-малкия му брат. Те звънката говоря. Идеята е сега, не знам как се чувстваш, ако можеш сега, ако си окей, да те посрещна по план на републиката или там къде е. И да бягам с тебе до Вратник. Между пръстите. Може. Може после едно съчетание на халки да изиграе. Значи да ти ако... Крака. Леко са ми понабити просто, ама... Да. може би. Мартонките как са? Мартин много добре готви. Право е... Каже, това по-ме хареса от твоята манджа. Дет ми я беше направя. Това го има записано. Беше супер. Кракавици. Ако не бях с такива чорапи, още първата нощ. За да не се хапират. Game over, да. Защото аз съм колко? 16-18 часа някъде съм бил с мокри крака. А тая нощ направо джваках по едно време.
Божо потегли от пункт Бузлуджа в 11:40, а ние потегляме към прохода на Републиката. Божо за цялото нещо води с вече почти 8 часа, така че всичко е наред. Добре. Ние не сме му съобщавали времена. Да, и гледай там, като дойдат другите, ги предупреждавайте. Значи аз съм ги предупредил всичките. Никой не искам да говори за време. Всичките да бягат зад Божо и да се движат плътно по него, без да натискат, без да изостават. Просто да седат отзад като сенки. Да. Зарежда. Има ток. Божо идва на прохода на Републиката в 4:47. Добре дошъл. Мистер Андерсън. Надолу ли ще е? Добре. Как си, Божо? Много жаден. Следващия пункт на колко е? На... Сега ще кажа. 21 ли беше? 21. Няма много жега. Много жега си е горе. Горе жега? Да вижда се баята на Пеко, братле. Виж как се... Ама искам да кажа, че тази година не е като минали. Сега по-надолу. Голяма част бях в гората тук. И пак. Слагай сме. Аз имам пета града. Боби, ще се обадиш и на жена ми, бе. Моля? Ще се обадиш и на жена ми да й кажа, че всичко е наред. Обаждам, тя пита. И аз си казах след малко, че ще Добре, че... После трябва да извънна. Беше обяснение. Къде ходиш, бе? 4 дни не си се прибил. Айде после. На тук къде даваме? Ще се чуеш с нея или? Не, после ще извънна. После на път. Телефонът ти взели си го? Не. Колата искаш ли го? Не. Добре. Слушам. Добре, как излага? После ще извънна, а въобще не взима телефона. Ама Ще извънна от другия пункт. Ще ти звънна, вика, въобще няма телефон. Айде. Айде, Боже, на следващия пункт ще се видим. Ами... Не. След кратка почивка, около 30 минути, Божо излита. Сега е 5:20. Прохода на Републиката. Азия. Дрънчили. С какво ще ги носите? Как? С коленетата ли? Не, с коли. Аз как ще ги носите? Не, то за едно момче, където сега до морето бяга. Тук избираме за един човек, който е много претенциозен. Нямам проблеми, да. Направо ще ни разкаже играта, ако... Защото тия по-големите по-бързо се смъдят. Домата, аз съм по-праскове. Здрасти! Здрасти, чачета. Да. Удобно е? Удобно. Какъв е разчета последно? 3,5 на глики на поляна, 4 на глики на поляна. Сладки и идеални.
Идеални, мисля, че много ще му харесат. Супер! Това е много хубава смокиня. Това е лагера на Твърдишки проход. За вечеря ще има лещичка. Чесънчето се накълцва. Право пропорционално вертикално-диагонални ленти и се цопват в вече врящата лещичка. Цялата смес се разджурква малко. Добавя се лютеницата, която остана от моята вечеря. Така. И се оставя да покъкри на слаб огън. Накрая добавяме доматките. Ето това е търсената консистенция. Така, сега ще го поглезиме Божо с една страхотна вечеря. Леща, салатка. Трябва му храна за душата. Да го подкрепи не само тялом, ами и духом. Къде сте, бе, челници? Браво, момчета, браво! Супер сте! Колоси. Добър вечер. Добър вечер. Кликва с фежарка, бе! Так. Кликва с фежарка, бе! Супер си, брат. Сега накрая се поправих, в началото бех малко Жегата ти спържи много. заминал. Жегата ти спържи. Да. Хао. Има лещичка. Диня, искаш ли? Да сложа нещо сухо първо. Добре. Взима такъв тая работа направо. Къде съм тръгнал? Не, зимата само с панти, братле. Сега ли го мислиш? А вчера като влязах в Заслон Ботев направо, Викаш, не искаш да си тръгваш. едно топличко, хората си ядат, пият си. Бобец. Бобец, кебабчата. 9:30. Божо си легна в палатката за 20 на 30 минути. Мой човек. Така. Как се чувстваш? Браво на момчето. Той свикна от малките. Така ли? Да. Така. Кой е правилно? Така. Защото цяла България ще види, развива се. Сега като тръгнем ще се стоплим. Да, бе, ама. Да го Сега ми отваряте работа цензурирано. Бе да го Дейби. На другия пункт ще ти пусна моя Не си я слушал? без цензура. Не, Това зимното преминаване ще е голям голям руйше. голем руй. Хой. На втора. Шо ще е руй, шо Стига, бе, да. И се с Р. Аре, мой човек, отиде да заграя. Потегляме. Да е от там. Вайта. Е от тук. Айде. Пак е леко мокър. Мокричко е. Дигайте коленцата нагоре.
Айде, момци, айде, на слуха. Айде. Потегляме към вратник. Сега се чуем за този вратник от северната или от южната страна на Стара планина да минем. Може да минете тук през селата в Борище. През селата да се върнем. Или другия вариант е да минете през село Баня, Нова Загора и вече през Сливената. Не, ние ще се върнем. Аз го видях този път и добре. Ето къде. Как се казваш това предния път? Твърдишки? Твърдишки? Да. Да, не оттам. Тръгнем. Точно пукна го, сега мога да го дръпна шум. Служи още малко. Не, защо? Час и половина. Да ти се повдига. Някакво такова, да. Гадите се, Демек. Може да жива. С мене какво да взема? Е, така. С Боби пътуваме към Котел. Днес настроението не е така повдигнато, както предишните дни. Имаме проблеми. Божо изпитва затруднение да приема храна, гади му се. Има сериозни мазоли вече. Имате ли картофи? Има. Сварете картофи и само от това и такива обелени, нарязани сварявате и после добавете малко лимон вътре и съвсем малко серен пипер. Намерихме се с Божо на Котел. Точно 11 часа. Малко се разминахме тук от някоя друга пътека си излезнали. Къде е колата? Е там. Нагоре. Сега е тегло толкова. Не, следващия. Имаш какво? Имаш и друго. Но мислиме. Няма една отрана страна в колата да си хваща. Имам 30 чифта вкъщи, чакай. Кой е като пакистанец? Моля си идея да си за маратон да разбираш. Бягай с тях, много. Искаш да дойда с тебе, Боже, до следващия пункт? Айде до края на селото и аз ще го изпия до там и ще вземеш. Мога и до другия пункт да дойда. Айде, успех, момчета. Айде, браво, давай. Божо ме взем с него. Много съм щастлив. На четвъртия ден се обажда на жена си. Ще има семейен скандал. А значи, между другото, че в момента аз за първи път в живота си съм пейсър. На някого. Благодаря. Направих се в тето. Да направя се в тето с Божо на Ком Емине. Ние сме натам. Не бе, Боже. Натам сме. Май се сетне. Ето тук. Ето тук, ето. Ама аз затова се спрях там и даже така показах, ама ми се видя, че сме... Его е как направих се в тето. Аз съм отговорник GPS. Кажи верно. Кажи верно, че това е трак. Ама сега е добре. Това е добре. Това си е пътек. Ето бе, как ще минем? Трябва да направят правило. Всеки един коме-минец да тъпче и да върви с една лозарска ножица. Отидем и UTMB-иската тениска. Вървим по маркировката, по трака и не успяхме да си пробием път.
Що се спуска към нас? Малини? Поздрав с Дени Минчева. Вижте, Боже, къде степи. Това е толкова грамадно. Аз минах пръв и дори не сметнах за необходимо да го предупредя. А той си помисля, че е камък. Чечето да ме извинява. На мен също ми се пръцка. Не ще, защото не съм сигурен, че е само пръцкане. $3,54. Водих се на банката и му викаш. И обаче тук нещо ми се възпали. Потегля момчето в 4,37 от Ришки провод. Нали сме на Ришки провод? Не, Върбишки. Добре, Върбишки провод. Павел Павлов, София, Комемене, 29 път. Специални поздрави за Божидар. Божидар. Антонов, пожелавам му успех. Преди 2 години той ме задмина на българка. И така, тази вечер менюто е бобец с доматен сос, чушчици, чесънец, копър и магданос. Салатата от домати, копър, магданос и чесън се овкусява само с солчица и прясно изцеден лимонов сок. Пира се Боже. Има, да. Добър вечер. Свежарка на 500 км. Скъп екип не е много трудно. Ние тук само ти даваме грозде. Боже, мирише ми на море. Не там отиват работи. Надявам се утре. Верно, сега последния участък бях гати пълен флоу. Абсолютно все едно не съм го минал. Нищо не ме болеше, всичко вървеше супер леко. Изцяло на носово дишане. Беше гати. Как е възможно ти... И такова велико спокойствие ме обзе, че не знам все едно. Със всеки километър започваш да изглеждаш по-добре и по-добре. Имам чувство, че се регенерираш, че се възстановяваш по време на самото тичане. Аз какво ти казах вчера ли, ония ден и какво? Там, че след една седмица почва да стават много добре работите. Ма няма да имаме толкова време да видиш истинското възстановяване. На километър 200-300 започна да падаш, да слизаш надолу, крака взеха да се обаждат, уморен, не можеш да приемаш храна. На километър 400 започна да се възстановяваш, да изглеждаш, да се чувстваш по-добре. И сега на километър 500 изглежда се, но не си тичал. Спокойствие. Аз винаги съм тренирал натурално, естествено. И това много по-дълго така ти държи формата спортната, дори да не си много даден, нали, за известно време. И мога да поддържаш добри резултати, да ги повтаряш, защото не всеки може да повтаря добрите си резултати. Да си говоря. Малко съм не заспал. Колко съм спал до тук, знаеш ли? Да, знам. Общо? Да. Ще ги смятаме после, 6-7 часа. Толкова? Леле. Не правете така. Не е хубаво въобще. Ще не е едно от най-важните неща, за да сте добро здраве, наистина. Аре, веднъж в годината. Да, може да си позволите веднъж в годината, но като цяло спете. Защото се отразява на адски много неща от вашия живот. Дори без да го осъзнаете, но най-доброто възстановяване е със съня. Спете. Съветът на Божо на километър 500. Аз ще бягам. Вие спете. Той ще бяга. В 11:20. Точно време за бирка. Басето е точен.
И се едно на първи учебен ден. Вълнуваш ли се? Много. Последна нощ. Надяваме се. Айде да Айде ми се спи вече. Да поемаш. 23. Айде, Бобка! Айде! Давайте, момчета! Не остана! Значи друго си е да си в община Бургас и да пътуваш към Айтос. Знам, нали забелязахте спокойствието на Божо и за първи път говореше уверено за финал. Това пред мен е Боби. 3.37 и намираме в Дъскотна. Как беше бягането? Оператора. Много добре. Ей. 4. И сега тук много повече усещам надзори работи. Добре. Четири 40 напускат село Дъскотна. След Дъскотна имаме голям проблем с локализирането на място за среща с Божо. Обиколихме 10 села и не можем да установим мястото. Намерихме ги. Как сте, Васе? Добре. Чудесно. Върви пътя, върви. Ние едва ми намерихме. Здрасти, Боже. Добро утро. Водичка имате ли? Каката мука гледам. Естествено. Пак. То няма ден деца били сухи. Напълно. Едва ми намерихме. Добре ли сте? Да. Бутаме лека по лека. Ще стигнем до морето. Мирише на море. Няма страшно. Да не казвам голяма дума, не. Че историята позна какви ли не случаи. Значи положението е баси кефа. Марти има фетиш към Бягахме в четвърти ден. Тая кола направо Добре се справя, икон. много добре се справя. Яде, ама добре се справя. Готово. Поизтискай го. Готово, слагам лепенката. Димитър ни го каза това нещо. То е било не тук, някъде много надолу. Диагонал някакъв и излязахме на... Ми спуках го, източих го. Сложих ти Среща се. Дезинфектив. Сложено. Тук как... Вие сега кой трък следате? Това е лилавото ли? Ти не гледа това, какво от банката ти е писал, той винаги лъжи. Друга ли? Така ли? Аз понеже не го неща. Аз от това знам, че лъжи толкова. Не му вярвам, макар че... Ей, Ване! Що лъжиш, бе? Вежда хората най-нагло. Да. Виж как ми излуга. 15 неща. 4-13. Момчета, да ви кача, бе? Да. За къде сте? Почвайте да тичат, татки. Намираме се на 50 км от финала. Моля? От тук викам. Къде?
Нямаше ли на чешмата? Не мога да открия. Не, че не ви се радвам. Много се радваме да ви видим. Даже кой това е? Моля си пини аз. Маркирам само две важни неща. Просто да ги знаеш. Слушам. Ако, понеже ти вече си спал, 3 часа преди на какво ям, бе? Пред рекорд. работа е там, че до край дизела е натискал много. Просто да знаеш. Хубаво. Ние тук сме без драма. Ало? Да. Чуваш ли ма? Да, бе, да. Ако от тук до края натискаш, това е преднина от почти 5 часа, която имаш спрямо неговия рекорд, че задържиш. И ще направиш някъде към 4 дни и 8 часа, нещо такова. Ме, колко стане банка сега, не знам. Аз просто те информирам, нали? Аз не знам ти как се чувстваш. Нали, до сега гледаме да не ти... Колко километра има до финала, точно знаеш? Сега ще ти кажа. От тук. Кажи на Боби да ми извъне след 2 минути, трябва да си... Добре. Добре. Колко? Аз съм спокоен. Просто не остава голямо разстояние. Имаш рекорд да го... такъв шанс да го смачкаш този рекорд. Айде. 56 км до финала. Става. Абе, стига, бе! Изяде цял тенджера. Затова ви заслужавам. Става. Супер е. Мастер шеф. Добре. Я ще тогава. Щом Божо стигна до носа и мине с неговите манджия, значи е добър. Сега сме в село Козино, на около 30 км от морето. Чакаме Божо и неговия предпоследен пейсър Васко Динев. И вече се наслаждаваме на аромата на морето. Някой иска ли да му дам кошка? Здравей. Ами да. И така, 30 км преди финала. Малко съм. Нека да се депресира. Гледай какъв се ухиля. Страда. Ще се къпя днеска, как да не съм се ухилил. Боже ми си човек, поредния пейсър израси по пътя. Поредната жертва. Поредната жертва, предавам се. Тук другия коник Баси Кефа продължава. Раско, как се чувстваш ли се насилен? Не, много добре се чувствам. Добре. Точно това му разправях как от 2014 година си мечтаех за да мина част по това трасе. Реших, че ще го напълвам. Гледам си часовника 4.40, 4.30, напълвам го, поглеждам го така, изобщо няма умора и продължава. И държи темпо, изобщо думичка не казва, разбираш? Просто страшна машина и дано сега и Боби го измъчи до края и рекорда. Как се слушат гащите на състезателите? Закачат се на най-новия модел Hyundai Kona.
Току-що установихме, че на последния ни импровизиран пункт 12 км преди финала сме ги чакали на грешното място и сега не знам дали са минали. Изпуснали сме ги, чакахме на грешното място. Оставили сме Божо над 30 км без сапорт. Тръгнала към Емона, сега и ние отиваме към Емона. Но, както Божо винаги казва, без излишни драми. Хванахме го. Айко на коса. Това 2 пъти подред, така като стане и между другото, долу медиите те чакат. Не знам дали знаеш, BTV. Древен човек. Казвам ти само, да знаеш, да си оправиш прическата просто. И то сега викаш, тече малко и на гръбчето ще сложи. Да видим, че сме по-така. Тук се охлажда най-бързо тялото, знаеш? Да, на ръцете и на врата хабит. Не знам за вас, но аз виждам морето. Всеки момент и Боже ще го види. Бре, за тази Емона нямаше ли някакъв асфалтиран път? Карам си колата и хоп. Снимаш ли ме? Добре. Режи. Посрещаме нашето момче. Трябва да дойде до 20 на минути, максимум. Толкова ли му даваш? Толкова. Добре. Сега ако не го домързи, да дойде след 30. Охо, какво темпо държат? Браво! Браво! 3,57. Браво, машини! Ама снимки, що не си направи? Сядай и почувствай се като рекордьора на Комеми, братле. Само това ще ти кажа. Колко спря часовник? Малко не. Камерата ниско. И какво от година пак? Тия 4 дни трябва да ги обориш. Аз тогава ще спра. И като спреш, почна да ходя с голяма раница по 1 месец. И какво и ще? Спа, да. Ние първо ще се наям до насита. Да ти стане тежко. Да ми стане тежко направо. После ти да цопнеш. Знаеш кога съм жаден, съм от 4 дена. Не мога да се хидратирам достатъчно. Ама яко. Божо. Чай. Става задушевно тук. Как беше? Чакай сега. Да, моля, Преди леко. около половин година изпитах положителни чувства. И от Лапландия ти нося купата. Чак сега. Момчета, още веднъж. Много ви благодаря. Без вас никакъв шанс просто. Боже, ти си е бати железно. Част. Не, аз ще се прибирам при всички положения. Защото се обърках. И така, тук малко наживо се включваме с нашата аудитория. Какво бихте казали за новия рекорд на Комемине? Значи, магаре, това са мръсните и мокри дрехи на Божо, които сме събирали през целия преход. Как мириш? Не бе, върни чорапа! Чорапа! Боже!